Здравейте, това е трета част на Кръдница. Този път аз ще се крия. Той ще ме търси. Да, бе. Брой до 20. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, девет, По-полека е, какво правиш? 16, 17, 18, 19, 20. Не съм, аз съм в момента в града, не съм на магистралата. Как се прави дрон, бе? Брат. Брат, не дей полза дрона, не, аз съм тръгнал някакво махалето. Не, ще гледам къде си. Не, брат, не използвай дрона. Що е, брат? Не, Ай, спрямо този дрон. само ще гледам, бе. Не, Айде, бе, бе. това не е честно, това не е честно, защото ти ще знаеш къде е идвам и ти ще почнеш да бягаш. Не виж, няма да бягам, аз в момента стоя на едно място. Не ти тази без да гледаш дрон. Пре, човек, аз си казвам пак ти. Добре. Човек, ти тогава при малко що гледаш с дрон? Що ти знаех, сега разбрах, че... Оправдание. Аз дори не успях да те намеря, камо ли да те търся. Кой знае къде се скрива. Сега до 55 нима намери да ще губиш. 6 минути ли ми даваш аз? Не, до още 5 са. Добре. Брат, не си изразил от града, нали? Закълни се. Те ме ръб. Човек, виж, на камера съм. Тут е мерав. Да. Брат, къде си се скрил, Минджо? Знаеш, сега това е глупост да говориш. Къде си се скрил? Ти нормален ли си? Брат, ти си във войда. Не, виж, не съм войда. Не правим етап. Ти си във войда. Заклеим се, не съм във войда. Човек, аз сега се крия и даже го имам на камера, не съм във войда. Ти сега ще ме намериш със сигурност. Не знам колко време да се ме. Брат, къде се скрил, бе? Търси ме, бе. Да, ти хернеш. Да, къде се скрил, бе? То е много лесно място. Брат, обещах ми да не използвам дрон, разбра ли? Не използвам. Окей, брат. Мен да чакам, гледам те. Откъде ме гледаш? Дрон да използваш, е? Не, бе, нали съм дал лаптопа, бе. Откъде ме гледаш? Аз не съм пуснал споделяне на екран. Димек, аз гледам тебе как говориш. Чуваш ме, искаш да кажеш. Да. Намери ме, ако ще е дал си.
Добре, едно. Макар че ти извън града ти. Не, бе, влязох в той, бе, на чекпоинта, бе. Къде бе? А, трябва ген На ли? чекпоинта. В Трайген, да. Добре, бре до 20. Едно, две, Е, три, къде си? 4. Да, тила в Трайген си броим. Аз съм на същото място. Не, в Трайген си броим. Бре, чай ще се изложих пред камерата. Бе. Брат, дори да си как се казва, що? Дори да си търсиш, нямаш право, никой няма право да използва дрона, разбираш ли? Тогава ти няма използваш дронове. Няма да го използвам, брат, не стане. Добре. Дай, отивай на... Кой ще я каже? Броиш ли? Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Доколко ли? 20, 11, 12, 13, Абе, 14, спира си брой, бе. 15, Крисъл, 16, 17, 18, 19, Спира си. 20. Айде сега те търся в момента. Не, чакай до 40. Как 40? Брат, 40 не знам къде се скрия. Добре, 20, 21, 22, 23, 24, 25, Брат, ти знам. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Чакай, и до 45. А, така че, виж, казвам ти ще убия. Докъде бях аз, бе? 33, 34. Колко беше? Май до 34, да. 34, Не, бе, 34, бе. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Сега без оправдание на сята търся кампи, виж, ще убия, виж. Ако ще правиш оправдание. Без базик, ще дойде да ме хвата и ще почвам. Готов ли си? В Китай, сигурно къде търсиш на майка, не знам. Сега ако кажеш един път така, ще посълня с тебе после. Брат, сигурно сега 10 000 пъти ще се блъснал. Нали? 2 пъти. 10 000. 2 пъти. За мен са 10 000. Не, 200 хиляди. Търся, какво да търся, аз не знам къде да търся. Брат, Китай, аз видях те. Бе, без да се мърдаш. Не съм съмрътен, просто ти мина покрай мен и ти дори не ме видя. Качал се. Човек, ти мина покрай мен и не ме видя. Ти мина покрай мен и не ме видя. Чакай, само чакай. Само ще кажа, че не съм
Батерията им падна. Пада ли? Да, падна вече. Ти печелиш тогава. Еми хора, за днес това беше. То на този мангал му падна батерията, така че ще се видим някой друг път.